Здравейте хора, аз съм Светли и в кухнята си направих басейн. Точно така, басейн. Ще ви го покажа. Много е як. Не мислите, че изобщо не е басейн или че е много малък. Ето вижте. И много е як. Днеска ще си играя с него. Аз къде да си попра телефон. Е така, тук. Не се вижда да се изтрия ръката, че все пак телефона може да изгори. Добре. И започваме играя. Аз ще плувам. Вижте какъв як плее за играчки и певенца такива. Виж какво е яка. Уи, патника ще плува. Лири, ларила, оркалера, баранин. Това видео ще е 10-20 минути. Като виждате мивката, що е толкова чиста, нямам по-чиста. Аз я изчистих. Домакинката в къщи. Той мама е домакинка, ама аз повече. Ще оставам по-рано. Вау! Това видео ще е 20 минути, после ще ви покажа как прибили. Някъде около 20 минути, после ще ви покажа как ще прибирам всичко. Абе, просто гледайте. Много ви обичам хора и затова решавам да снимам толкова хубави проекти за вас. Не мога по-хубави проекти, затова правя такива проекти за вас. Просто не знам какво ви харесва на вас, ама на мен ми харесва това. Хейтерите, които викат, че съм много грозна, че съм лапе, че съм дебела, както и да е. Просто не гледайте този канал. Тези, които ме обичат истински, ще разберат и ще гледат видеята, ще помолят техните приятели да ме последват. Тези, които най-много ме обичат. Аз си правя уважението към вас. Просто се трудя много за вас, дори научавам нови танци заради вас. Просто искам да сме едно, да се подкрепяме, ама не може, защото има много хейтери. Между другото да ви питам, как сте се абонирали за Баци Сандев Стела? Те имат много абонати, имат и хейтери. И то знаеш колко много абонати имат? Подкрепят се. И вие ги подкрепяте. Искам да сме по същия начин. Нищо, че не казвам, ние се обичаме, обичайте се и вие. Защото нямам партньор в този канал. Айде понякога, ама то някой от тях са предатели. Дори почти всичките. Съм един-двама не са предатели. Тази новата Нарич участваше в канала ми. Един от предателките. Ако искате видео за канала ми, аз знам, говоря добре. Говоря видео за канала ми, как ще израства, как това, онова. Просто пишете в коментарите. Искам да получим... Искам
Това беше нужно. Не знам, мама трябваше. Добре, съм спокойно. Слагай се глава, бе. И сега ще ви обяснявам малко неща за канала, защото много ви обичам. Искаме да нарастваме, да няма предателство, да няма хейтове. Просто искам всичко най-добро. Все пак това е канал на родител, на майка ми, спокойно, не на баща ми, бе. Ако беше на баща ми, той щеше да са гамни, да са ядосе. Не, няма да се ядоса, защото обича неговата майка. Знаете ли колко е лоша неговата майка? Мале. Ако ми бяхте брати или сестри, бихте ме разбрали. Бабошка. Хора, в петък ще ви правя едно цяло видео как отварям оригинално Лабубо според мен и стич фигурки като Лабубото. Просто много се вълнувам до нов магазина да ги има тези неща, че много ги искам. И едната кутийка, буквално казвам колко струва. След 3, 2, 1, 23 лева. Това е най-ефтиното Лабубо, което съм виждала между другото. И той е от магазина ABC. Ако на вашия град няма ABC, сори. На моя град си имал ABC, дори тук на Балик. Нали аз съм от град Добрич и има улица Балик, както и в Балчик града има улица Балик. Не е улица, а квартал. Хора много са напълни с вода, както ми се Нью Йорк си. Добре, като стане... Само да видя колко е часа. Като стане... Я пак да видя. Хора, чакайте да си го сметна нещо на ума. 7 плюс 18. Дванайсет и 5 трябва да го сметна. Ето 18 минутки. Ще бъде. Ще го спра, когато майка ми се върне вкъщи. Ще спа по-скоро да играе. Не, знаете ли какво? Вече не ми се играе на тази игра с басейна и прибирам басейна. Изкарвам чашката, която беше на басейна. Ето я, много е яка. Изкарвам това, за да се прибере водата по-бързо. Вижте кой плува. Патката заседна така просто. Хора, много бързо се прибра, бе. Майка ми няма да разбере, дори че съм я използвала. Това е супер, хора. Между другото, това ще е най-дългото видео, нали съм правила за сега. Много ми беше любопитно да се науча как да правя такива видеа и оля, открих следващото видео, което пак ще излезне днеска или някъде там 12 часа. Ще спра видеото, ще го споделя и ще продължа с другото видео, което ще е в Roblox. Абе, просто гледайте другото видео. Изваждам началната чашка. За майка ми да ми се прибере скоро. Тя се прибира от 12:30, тъй че май няма да се прибере скоро. Абе, след това ще видя. Така спая видеото и го публикувам. Да не се публикува толкова трудно. Между другото да ви кажа. ASMR. Хора, чух най-големи ASMR, което мога да чуя. Добре, де. Да се вземе малко.
Жадна съм. Да. Спокойно бе. Това е водата от чешмата. Знам, че имам диспенсор, ама сега. Ще изтриям с тази цялата мивка, за да изглежда като лъскава. Парано го направих. Много лъскава изглеждаше, между другото. Да ви се похваля. У нас е много чисто. Добре. Марулade. Добре, хора, готови сме. Вау. Хора, показвам ви колко е лъскава. Той си беше тук, ама падна по някакъв. Много е лъскава. Добре, хора, ще спра видеото, публикувам го и ще започна да снимам следващото. Чао!